Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин и честита пролет! Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което събеседник този път ни е президентът на Ротари клуб Видин, инженер Стоян Иванов. Добре дошли! Добре заварили и добър ден на зрителите на телевизия Видин. Ами, ще кажа само, че събеседникът ни завършва математическата гимназия във Видин, след това се дипломира като машинен инженер по специалността черна металургия. 17 години работи в комбината за помпи, видинския, като началник лиарна, главен специалист по отливки, но още като студент е изкушен от часовникарството и от 2000 година му се отдава и професионално. Женен с 3 деца. Кратко и ясно. Нещо да добавим към... Да, мога да добавя още малко неща за себе си. Разбира се, 2000-та година беше преломна за мен. И през 2000-та година реших да напусна работа, да се отдам на хобито си, тъй като децата ми порастваха и беше... И реших да, да започна собствен бизнес и по този начин да поема бъдещето на себе си и на семейството си в свои ръце. Добре, ма по образование сте и като част от професионалната ви кариера голяма, сте инженер-металург. От любител-часовникар започвате и професионално да се занимавате с такъв бизнес, да. Вече 17 години, 18. Семейен сте, имате 3 пораснали деца. Разкажете нещо повече за себе си, за семейството си, за бизнеса сегашно, пък и за хобитата и за това как съчетавате всичко в едно. Да. През 2000-та година загубих работата си. Работата ми стана много ниско платена и затова реших да поема бъдещето си в свои ръце. И така реших да се отдам на хобито си, защото когато, както казва една китайска поговорка, когато работиш работата, която обичаш, ти всъщност не работиш, а се забавляваш. И затова започнах тази работа, чувствах се уверен и това много ми помогна. Вие в предварителния разговор... Силната подкрепа на семейството си. Вие в предварителния разговор казахте, че през цялото си време, докато сте работили като инженер-металург, през деня сте били инженер, а пък... Да, наистина, наистина така беше. Икономическата ситуация силно се беше влошила и аз трябваше по цял ден да работя като инженер в завода за помпи, а вечер да се връщам и да работя като часовникар, за да си докарам допълнителни доходи. И вече 2000-та година не ми беше трудно, защото аз вече имах изградена клиентела, имах достатъчно хора, които разчитаха на мен. И ми беше сравнително лесно да започна и да се реализирам в такъв вид бизнес. И друго... Казахте за подкрепата на семейството. Семейството ми много силно ме подкрепаше. Децата ми помагаха много в работата. Съпругата ми е лекар, инфекционист. Позната е тук на Видинската общественост. Доктор Бориславова се казва. Към момента работи в болница Лом. Тя също много ме подкрепеше и по този начин нещата потръгнаха, защото началото беше изключително трудно, много финансово трудно. Работех първите години дори без отопление и така, за да събера малко пари като начален капитал, които да бъдат вложени в инструменти, в материали, в уреди, това, което ми е необходимо за самата работа. И така нещата потръгнаха, децата пораснаха. По какъв път поех? Лекари, часовникари, металурзи, инженери? Двамата ми сина са софтуерни инженери, завършили са Софийския университет в специалност информатика. Големия ми син работи в Телерик, като там е ръководител екип. Малкият ми син работи в Мусала, където също е ръководител екип. Може би не са точни имената на длъжностите, но да. Горе-долу с това се занимават. Малкият ми син получи наградата Джон Атанасов от президента Плевнелиев, т.е. грамотата за млад специалист с едни така забележителни постижение, защото той успя да вкара един съвсем нов математически апарат в програмирането и беше високо оценен за това. Също е в момента кара докторантура към Техническия университет. Работи за Deutsche Telekom и така.
Дъщеря ми сравнително скоро завърши и тя се опитва в момента да се реализира, като много и си иска като братята си да се реализира хем като братята си, но пък повече е тегли журналистиката, тъй като тя завърши в факултета по журналистика, макар че завърши книгоиздаване за редактор, все пак се опитва да балансира двете, което е хубаво. Такива специалисти са малко, хем да имат нагласа към писането и към редактирането, хем пък да имат нагласа и към IT сектора. И предполагам, че Виждаме, че е упорита, много работи и ще се реализира. Считам и тя добре, но тя е най-млада. Да се върнем на Ротари клуб, на който сте президент, казахте, до това лято. Историята на Ротари клуб, движението и обвито ли е то в мистиката на масонството и затворените тайни общества. Знаете, знам, че не обичате тая тема като сравнение. Споделихте го, но... Да, като сравнение аз бих казал, че за масоните не знам толкова много, въпреки че съм се интересувал, чел съм някои неща, но какво точно в момента правят и представляват, не знам. И затова ми е малко трудно да правя някакви паралели, но така или иначе масонството все пак е увито в някакви тайни. Те са малко като че ли изглеждат като по-затворени общества, докато Ротари е една открита, напълно открита организация. Хуманитарна, казахте, в основата си. В основата си тя е хуманитарна организация. Тя е една от най-старите хуманитарни организации. Историята ѝ започва в 1905 година. Един американски адвокат Пол Харис решава да събере трима приятели в своя кабинет и оттам, тъй като тогава Америка се намира в жестока криза и е много трудно да се намерят подходящи партньори, с които фирмите да работят. Има много измамници, ситуацията е такава трудна и те решават, че е хубаво да създадат такъв клуб, в който да си помагат в бизнеса. И е хубаво в този клуб да има хора от различни професии в обществото, нали, за да може този клуб, нали, да могат да разчитат един на друг в почти всички области на производството и на бизнеса. И какъв е лакмуса? По какъв начин може да разбереш дали един човек е честен в бизнеса си, дали работи, дали спазва така високи етични стандарти или не? И те така изкристализира това, че ако един човек има добро сърце, ако той служи на обществото, ако той прави дарения, е склонен да прави дарения, то това е истината, това е човекът, който би могъл на който може да се разчита. Така се образува първия Ротари клуб, след което вече организацията има 113 годишна история. В тази история има твърде много неща, които Ротари постига и в момента в над 2000 клуба по света са обединени 1 милион и 200 хиляди ротарианци. В 8 от 10 страни, т.е. в 80% от държавите има Ротари клубове и когато беше гост на конференцията на Ротари, когато беше гост генералния секретар на ООН, каза: във вашата зала има повече знамена, отколкото в залата на Организацията на Обединените нации. Също така бих искал да кажа за историята на Ротари, че Ротари всъщност стои автор на идеята за създаване на ЮНЕСКО и е единствената обществена организация, която има представител в ООН. Този висок авторитет и това... Като присъствие. Като присъствие там има само държави, присъстват само държави и една единствена обществена организация, това е Ротари.
тъй като Ротари стои в основата на създаването на ЮНЕСКО. И Ротари са били забележителни членове, забележителни хора са били членове на Ротари клубовете, както и в днешно време инициативите на Ротари участва фундация Бил и Мелинда Гейтс, участват в най-големия проект на Ротари, а то е борбата с полиомиелита в света. Ротари решава да се заеме с тази задача и да изкорени полиомиелита от света и всички. Детския паралич. Това е детския паралич, който нанася значителни увреждания върху човешкия организъм. И когато Ротари се заема с тази задача, тя е наистина силно обединяваща. Такива случаи има във всички страни по света и нанася значителни увреждания върху децата. И от тогава до ден днешен върху всички ваксини има знака на Ротари, които се дават на децата и те са купени с средства на Ротари. Видинския клуб също има значителен принос в изкореняването на полиомиелита в света, като нашия клуб е направил дарение там на стойност над 30 000 долара. Точната сума, за съжаление, не я знам, но е над 30 000 долара и ние имаме отличието 100% Пол Харис. Това е една награда, която се дава на всеки, който е дарил над 1000 долара в фондация Ротари, като Видинския клуб главно е дарявал за изкореняването на полиомиелита в света, така че считам, че имаме така значителен принос в това нещо. Естествено, Ротари е една организация, която има твърде много задачи и се включва почти във всички сектори на обществения живот. Нали, и ако на въпроса какво точно е Ротари, аз бих искал да кажа, че той на първо място е мир, обединение на всички ротарианци в света в едно и борбата ни за мир и постоянните конференции, които Ротари организира за мир, имат невероятно въздействие върху политиците и върху света, за да се превръща той в едно все по-мирно и по-мирно място. Тази година също има голяма конференция в Сърбия по въпросите на мира, където ще се занимаваме с всеки такива въпроси, нали, които касаят и ще се опитаме да окажем, да набележим задачи, така че ротарианците да окажат влияние върху това да на Балканите и в света да има траен мир. Другата зона, в която Ротари работи, това е превенцията и лечението на заболявания, част от която е полиото, за което говорих, но и в други заболявания ние сме известни с това, че направихме национална програма и събрахме значителни средства в борбата на рак на гърдата при жените, за борбата с рака на простатата при мъжете. Изградихме много филтри в детските градини и с цел, нали, на намаляване там на заболяванията и други. Нали. Друго, с което Ротари се занимава, и понеже тази година сме на финала и ще приключиме програмата Полио, счита се, че полиомиелита ще бъде изкоренен в света и тая година вероятно ще бъде последна. Нашите усилия ще се увенчаят с успех. И ако останат някакви случаи на заболяване на полиомиелит в някои страни, те по-скоро ще бъдат вторични и ще бъдат предизвикани от самата ваксина, защото тя понякога дава странични ефекти и част от хората се заразяват или се заразяват от вакциналния щам. Но вакциналния щам не е чак толкова опасен и сравнително лесно се овладява. Не е дивия щам. Дивия щам вече ние считаме, че с голямата подкрепа на фондацията Бил и Мелинда Гейтс, която през тази година утроява нашите средства. Ако ротарианците успеят да съберат примерно 1 000 000 долара, Бил и Мелинда Гейтс ще дадат още 2.
към това и затова тая година считаме, че вероятно ще успеем да се пребориме с полиомиелита в света. И тази програма ще бъде заместена с програмата Вода и хигиена, като Ротари по всяка вероятност все още не е утвърдено, предстои конференцията, но по всяка вероятност ще започне да се занимава с втората по важност задача, която си е поставила, а тя е доставянето на чиста вода до всеки жител на планетата, което е изключително трудно в някои региони. И там ще трябва да се съберат по същия начин, както за полето, значителни средства, за да може там да се вкарат нови технологии и всеки начини за на достигането на чиста вода до всеки жител на планетата. Другата ни зона е майчиното и детското здраве. Ние отдавна се занимаваме с това, както и Видинския клуб. Нали, по-малко работиме в направлението основно образование и грамотност, тъй като ние считахме, че тук в нашия регион няма неграмотни. За съжаление обаче, като започнах да споделям това, се оказа, че не е точно така, че последните години са докарали някои хора до състояние на това да изобщо да не посещават училище и са неграмотни, така че може би и там да насочиме усилията на клуба. И не на последно място, ние се целим и в икономическото и обществено развитие на нашия регион. Там също се опитваме да влияем, да имаме инициативи и така. България. А кога Ротари клуб се появява като организация в страната? И имало ли е преди промените 89-та да. Година? И кога стъпва във Видин като организация? Да. Аз горе-долу си спомням, но... Първия български ротарианец е Събо Николов. Събо Николов е родом от Панагюрище. Той е една много интересна личност. Той е приет през 1915 година за член на Ротари клуб Уорчестър в САЩ. Той е мигрант там и там става ротарианец. След което при завръщането си в България се опитва, започва да прави опити да създаде в България такива клубове, но поради това, че е от Панагюрище, както и други неща, му пречат. Нали? Той самия по образование инженер по текстилните машини и истинските опити за създаване на Ротари клуб в София се датират през 1921 година. Тогава се събират едни много така известни личности, които се опитват така с високо обществено влияние по това време и се опитват да създадат такъв клуб, започват кореспонденция и първият Ротари клуб в България е създаден на 4 ноември 1933 година. Сега искам тук да разкажа една така интересна история, която е свързана и с моето президентстване. Историята е следната. Този първи български ротарианец Събо Николов, той, както и всички ротарианци, има много силни такива патриотични чувства, го вълнуват и по всякакъв начин се опитва да помогне на страната си и на хората си. И едно от нещата, което той прави е да се свърже с Рокфелер и с други такива богати хора по линия на ротарианството и успява да изпрати в Америка, тъй като България тогава е земеделска страна, той се опитва да изпрати там момчета, които да учат за агрономи. И тук идва интересният момент, който ние дори като Ротари клуб не сме го знаели. Той изпраща едно момче от нашия край, което е от Грамада, казва се Димитър Атанасов. Димитър Атанасов Стригачев. В Грамада той е известен. Дълго време те се опитват, нали, да популяризират неговото име. Той е забележителен учен. Той е известен навсякъде в света.
И той в областта на фитопатологията е невероятен човек. Той с стипендия и с подкрепата на първия ротарианец Събо Николов попада първо в Америка, там след това в Холандия, в други страни, след което се завръща в България, създава, възлага му се да направи институт по фитопатология и започва в България една много широка дейност в областта на отглеждането на растенията, като той създава първите тук сортове картофи, създава поминък на големи слоеви в населението. Освен това създава институт, собствено опитно стопанство и е изключително ценен. Той е автор на много такива научни трудове и така нататък и е забележителен човек. Когато така много ме впечатли неговата биография и заедно с и откликнах на инициативния комитет в Грамада да направим там негова паметна плоча и по време на моето президентстване там се откри една паметна плоча на Димитър Атанасов Стригачев, като средствата почти половината са осигурени от Ротари клуб Видин. Така че същия този Димитър Атанасов Стригачев е президент на Ротари клуб през 40-та година. Той е и министър на земеделието и от това търпи негативи, тъй като е бил министър на земеделието във фашистско правителство. Търпи големи негативи поради тая работа, но дори като в това правителство той прави закон за вноса на селскостопанска техника, намалява митата като министър на земеделието и дава страхотен тласък на развитието на селското стопанство като технология, като машини, като това дори в уния трудни времена. Но той е президент на Ротари клуб и той е президента, който оповестява и казва на всички членове, че след идването на народната власт Ротари клубовете в България са закрити. Те са закрити с указ и по времето на от 44-та до 89-та година Ротари клубове в България няма. След това, след 89-та година, известни наши ротарианци, като Калчо Хинов, започват опити за създаване за възстановяване на ротарианското движение. И то започва да се възстановява най-напред от София, след това тръгва и в други градове. Нашия клуб, Видинския клуб, е тази година прави 20 години от създаването си. И то е 15-я ротари клуб в България. В момента има, т.е. ние пак сме от първите, ние в момента в България има 88 ротари клуба и над 2000 ротарианци, които се служат на обществото по най-така истински начин. Девиза им е безкорисна служба. Ние се опитваме безкорисно, безплатно, безкорисно, дори с наши средства да подобриме средата на живот в обществата, в които служим. Да попитам нещо. Откъде идва наименованието Ротари? Дали от това, че на ротационен принцип се сменят точно така президентите на клубове? И в тая връзка, какво се случи по време на вашето президентстване? Ротари клубовете имат интересен начин на управление и така много което на мен и явно на другите ротарианци допада. Нашата емблема, нашия знак е зъбно колело с еднакви зъби, с 36 зъба. И това зъбно колело всъщност символизира и еднаквите зъби, че всички ротарианци сме еднакви и че всички по еднакъв начин трябва да участваме в ротари, както и това, че на всеки един ротарианец
при въртенето на колелото му идва реда, когато ще стане президент и той ще бъде водещия, той ще води нататък движението. Като при нас президента се избира, президента разбира, че ще стане президент повече от 2 години преди да стане президент. Той вече е избран и през тия 2 години се подготвя за това. Той се подготвя и теоретично, посещава семинари, срещи с други ротарианци, за да може от него да се квалифицира, да знае как да води клуба, освен това да му дойдат и идеи какво точно през неговия мандат той да може да направи. Като той активно помага на предишните президенти, защото участва в борда на управление на клуба, активно участва в работата на борда, докато стане президент, като стане президент има възможност точно неговите идеи и проекти да ги представи пред клуба и там, където срещне подкрепа да може да реализира идеите си. Обикновено всеки президент представя пред клуба 3-4 идеи и тази, която най-много се харесва от клуба, започва да се изпълнява. И след това продължава да участва в борда на управление на клуба още 1 година, след като вече не е активен президент и по този начин се осъществява една сигурна приемственост. И затова ротари клубовете се казват ротари. Думата идва от движение, в кръг, от това, че на всеки един член на клуба рано или късно ще му дойде времето, когато той ще бъде президент и ще реализира собствените си идеи. Ротари клубовете са членовете на ротари клубовете са обикновено хора от средната класа. Ние се числиме към организациите, които се занимават със социално предприемачество. Обикновено сме хора от средната класа и се опитваме да служим безкорисно на обществото си и да бъдем приятели и да постигаме целите си заедно. Това е в основата на... С нещо по-конкретно, с кое от постигнатото за тия 20 години от Ротари клуб Видин си заслужава да се говори? Този въпрос аз най-ми е трудно да говоря по този въпрос, защото по принцип ежегодните инициативи на Ротари клубовете в България надминават 1 милион лева. И ние сме в една постоянна конкуренция и всеки клуб се опитва да направи по-добри проекти, по-хубави неща, да има с какво да се гордее на нашите национални събирания и така нататък, така че всеки един от президентите, които са истински лидери, в нашия клуб има само истински лидери в професиите си и те считат така, че са най-добрите в града в съответната професия. И затова ние имаме много неща, които сме направили. Едно от нещата е, още в началото, нали, сме реализирали един от големите си проекти. Това е правата на отоплителна инсталация в дом Майка и дете, с която сме привлекли международно финансиране, да, на стойност близо 47 000 долара, нали. Участвали сме в ремонта на приюта за сираци в дома в Белградчик също с голяма стойност около 2000 долара. Така в долари казвам, защото при нас в Ротари проектите се измерят в долари, тъй като очакваме международно финансиране, а пък и е по-лесно, може би ще ме разберете. Освен това, участвали сме с много проекти в областта на спорта. Ние също много обичаме спорта в Ротари клуб и участваме давали сме награди на турнири, баскетболни, волейболни турнири, участвали сме купихме кола на клуба по колоездене, с която да могат да бъдат направени тренировките. Давали сме пари за деца, които не могат да наберат финансиране, за да отидат в чужбина, да се състезават в някакъв спорт. Така че това
провеждали сме благотворителни балове под мотото децата и спорта на Вили. Тоест реагирате гъвкаво според ситуацията. Реагираме гъвкаво според ситуацията, но имаме, но винаги се съобразяваме с приоритетите на Ротари, които да. Преди ви казах. Иначе ние се насочваме към майчиното и детското здравеопазване, към чистата вода, към образование и грамотност, към това такива са по-глобалните направления. И нашите цели са там, като ние сме хуманитарна организация и хуманитарността се състои в това да търсим проекти с по-дългосрочен ефект. Да не помагаме директно на нуждаещия се, да го нахраним днес, а по-скоро да му дадем образование и умения, за да може той сам да поеме бъдещето си в свои ръце и да започне да си има поминък и да стане по-добре по този начин. В такъв смисъл правихме дарения и продължаваме да правим дарения на компютри, на хора с увреждания, лаптопи, на малцинствените групи, на други организации, където те не могат да си купят, нали, като считаме, че тези компютри ще им помогнат те да се реализират по-добре. И така активно работиме с тях, активно работиме с Държавния архив, активно работиме с библиотеката, с театъра, с симфоничния оркестър, с всички тия неща, които водят така до издигането на културата, на спорта и на подобряването на условията на живот в нашия край. Много добре работиме с Българската православна църква и тук е място, може би, да кажа, че ние сме, въпреки че тук православието при нас е най-много застъпено в нашия край, но ние сме отворени и към всички религии. Ние не правиме, не правиме разлика между хората и между техните вероисповедания и това. Дори нашите срещи започват с една молитва, но молитвата е, тя не е православна, тя не е ислам, не е канонична, не се подчинява на... Тя е просто така адаптирана, че да може да имаме членове от всякакви религии, нали, при нас и с всички се опитваме да работиме. Но най-много с тях, нали, ние имаме значителен принос към църквата Успение Богородично и един от най-големите ни проекти е изграждането на социално-просветния център към църквата Успение Богородично. Това е проектът, с който най-много се гордеем, защото той е на най-голяма стойност. И в момента той се ползва като манастир от Видинската митрополия. Да. Видинската митрополия. И в него сме осигурили обзавеждане за лекарски кабинет, обзавеждане за хранене на социално слаби. Имаме там цяла кухня, нали? Това успяхме да привлечем средства и от чужбина, нали, за тия оборудвания, тия работи, както и наши частни дарения на видински дарители. И мисля, че там се получи един доста така добър обект. Другото нещо, което така за тия 20 години се гордеем, това са ежегодно организираните благотворителни балове с насочване към децата. И понеже ме питахте и за моя мандат, аз тук през моя мандат реших да направя едно леко изменение и тези коледни благотворителни балове да набират средства за образование на талантливи деца, които са в тежко социално положение и които ще следват в едни така уникални или редки за нашия край специалности. И тази година ние имахме шанса да подкрепим едно дете, което се казва Иван Борисов, като му дадохме годишна стипендия, за да може то да следва в Клуж. Това дете е без родители, много му е трудно, но пък той така има страхотен талант. Той е завършил с отличие художествената гимназия в Трявна и много и така е талантлив в областта на скулптурата. И ние се надяваме, че с наша помощ, нали, той ще се закрепи и ще завърши изследването си в Клуж. За сега този проект се развива успешно и всеки месец, нали, му изпращаме по една така подкрепяща стипендия.
Също искам да използвам и тук трибуната, нали, да кажа, че всяка година от коледния бал ще се опитаме да подкрепяме по едно такова дете. Така че ако някой и гледа и мисли, че това дете отговаря на тези изисквания, да бъде социално слабо дете, да има интереси в нещо, в една професия, която е уникална за града. От Богдан Александров, шефа на галерията, знам, че в последните 4-5 години нямаме нито едно дете от Видин, което да следва в областта на изкуствата. Така че мисля, че си струва да подкрепяме такива деца. И то не само в изкуствата, ами и в други неща. Така че те могат да си подадат документи при нас, такива деца. И ние ще се опитаме да направим така, че колкото се може повече от тях да ги подкрепим и да им дадем по една подкрепеща стипендия. А има ли йерархия в Ротари движението? Йерархия в смисъл като организация. Стои ли някой навърху отгоре? Да, Ротари Интернешнъл е международна организация, която си има президент. Президента на Ротари Интернешнъл стои начело на нашата организация. Задава основните... Пак на ротационен принцип. Пак на ротационен принцип. Принципа е еднакъв навсякъде. Като президента на Rotary International по същия начин се сменя всяка година и всеки президент знае с кой президент ще служи още когато го изберат преди две години, вече да, е ясно с кой да. Президент на Rotary International той ще служи, както знае и с кой президент на Rotary дистрикт България ще служи. Света е разделен на дистрикти. Всеки един дистрикт има също президент, който направлява работата в дистрикта и се грижи за националните инициативи, които Ротари клубовете в този дистрикт поемат. Ние дълго време бехме в един дистрикт с Гърция, след което България се отдели в самостоятелен дистрикт и сега сме самостоятелен дистрикт България, което ни дава възможност, нали, да служим по-голяма самостоятелност. По-голяма самостоятелност и да служим на България. Ротари клубовете са изключително самостоятелни. Нашето финансиране не идва нито от Ротари Интернешнъл, нито идва от Ротари България. Разбрах, ние сме свободни да се включваме и се стремим да се включваме в националните и международните инициативи. Да. Стремиме се да поддържаме фондация Ротари, която е най-големия дарител, която дарявайки средства към фондация Ротари, те се направляват по глобалните световни грантове, където да окажем влияние върху развитието на света. По същия начин правим дарения и към дистрикт България, за да може дистрикт България да на национално ниво да прави също. И в същото време собствени инициативи. Но основно нашите инициативи се финансират фокусирани върху общността, върху града. И тук никой не ни се меси да ни каже какво ние трябва да правим и какво не трябва да правим. Разбрах. С изключение на това, че трябва да спазваме принципите на ротарианството. Но ние, встъпвайки в клуба, ние сме приели тези принципи и знаем, че работиме точно в тези направления, в тези зони на фокус, за които ви говорих. А какви са взаимоотношенията ви с сродни ротари клубове, да речем от други държави или тук най-близките до Видин, сръбски, да, румънски? Да. Значи, оказва се, че най-близкия ротари клуб до Видинския ротари клуб е ротари клуб Зайчер. Много добре работим с ротари клуб Зайчер, въпреки че побратимение ни сръбски клуб е ротари клуб Чуприя Мурава. Но и други ротари клубове, всички на сръбска територия, които имат някакви инициативи, ние се опитваме да ги подкрепим и те също ни подкрепят, идвайки и участвайки в нашите инициативи. Също съвсем близо до нас е Ротари клуб Крайова, с който дълги години имаме много добри връзки. Участваме в техните инициативи, както и те участват в нашите. С Ротари клуб Крайова имахме едно невероятно хубаво мероприятие, поддържаме всяка година. Това е един Райла семинар, се казва. Той е ротарианска инициатива, където ние изпращаме деца
на лагер, който е 4-5 дни. И в този Райла семинар те имат възможността да чуят лекции от едни истински лидери. Това са обикновено посланници на България в съответните страни. Като в този Райла семинар участват деца от България, Македония, Гърция, Румъния и се събират, като там посланниците на тия страни идват да им четат лекции, както и други много важни хора. И това обикновено е съчетано с някакъв музикален, художествен или друг конкурс. И тези деца наистина така много се впечатляват, много израстват на тия семинари и имат възможността да упражняват езика си, защото те се на английски се провеждат семинарите и да чуят изключително интересни неща. Страхотна инициатива на Ротари клуб Крайова, която ще така във времето ще закрепим и ще продължаваме да работим с тях. Както и по други техни проекти. Проектите са много и така, както и с сърбите. Гърция, дълго време сме работили с гръцки клубове, но в момента там малко по ни е трудно, защото ние сме работили, когато бяхме един дистрикт. Да. Сега вече не сме един дистрикт и малко се отдалечи там работата, но не е невъзможно. А какво предстои в Ротари клуб и в обозримото бъдеще? А тук работим и с клубовете в нашата зона, защото нашата зона са Ротари клуб Монтана, Ротари клуб Враца, Ротари клуб Берковица и така. И тук имаме някои са по-малки, други по-големи клубове, ни в по-добро състояние, други в по-лошо състояние. Но ние работим с всички тях, ходиме си взаимно на мероприятия, организираме спортни неща, концерти, благотворителни такива събирания, балове, изкачване на Връхком и други най-различни инициативи. Нали? И в България също, както и Ротари клубове от София, Ротари клуб София Капитал, Ротари клуб София Сердика и други, с които поддържаме така отлични връзки, които идват при нас. Тук организираме невероятно интересен и хубав спортен празник на реката на Дунава през лятото. Сега се сещам, че Ротари клуб Смолен организира най-големия ротариански зимен празник, където ние тая година успяхме да заведем и наши деца, да се учат да карат ски. И това е една прекрасна инициатива, тъй като към нашия клуб има и детски клуб, Интеракт клуб, където деца от гимназията, от средните училища. Средните училища могат да членуват, като ние там се опитваме да ги подготвяме за лидери, като не им се бъркаме в работата, ние имаме само присъствие там, ние се опитваме да ги стимулираме те самите да генерират инициативи. Да им дадете кураж. Да им дадеме кураж, че те наистина го могат и да стоиме за тях така с едно леко подкрепещо финансиране, за да могат да осъществяват проектите си, да осъществяват инициативите си и по този начин ги учим да обичат града си, да обичат страната си и да знаят, че винаги нещо повече може да се направи. Щях да ви попитам, това лято ще предадете поста си за президент на вашия правоприемник, дали ще продължите да му съдействате, ама вие вече отговорихте. Няма егоизъм в това. Няма никакъв егоизъм. Завист. Няма никакъв егоизъм и завист. Основата на ротарианството е приятелството. Всички ние сме невероятни приятели и винаги, когато някой започне някаква инициатива, другите са готови веднага да му съдействат. Кой където има познати, където има влияние, където има, веднага се включва в инициативата. Нямам никакви така укори към другите, че някой не ми е помогнал през моето президентстване, така че аз ще отговоря със същото и доколкото мога със всичко, което знам и с опита, който набрах като президент, считам, че опита, който се набира като член на Ротари клуба е съвсем различен от това, който набираш като президент. Има разлика. И по едно нещастно стечение на обстоятелствата в моя борд го отсъстваше. Отсъства предишния президент. И на мен ми беше трудно. И затова това допълнително ме мотивира да помагам на следващия президент, който ще бъде Людмил Цанов. Така. Мисля, че ще му
Ще се справим. Нещо, още по-добре. Нещо странично от темата, по която разговаряхме сега. Като че се ви казва, задължително би трябвало да членувате в регионалната камера на занаятчиите. Знам, че и бехте за известно време и неин председател. С какво тази тя като структура би могла да е полезна за дребния и средния бизнес и прави ли всичко, което се очакват от членуващите от нея? Питам ви не заради друго, защото когато се прие този, мисля, че със закон беше, се възлагаха много големи надежди на... По едно време имаше информация за работата на сега нещо, напоследък да. Поне до мен не достига. През 2000... Може и да бъркам. През 2001 година излезе закона за занаятите, който... Но само да се продължа, но сигурно не бъркам, защото минавам често там покрай речната гара, не знам дали още се държи това помещение да. Там. Да. Гледам, че нито никой влиза, нито да, влиза, нито излиза. Да, извинявайте. Няма нищо, ще отговоря. През 2001 година се прие закон за занаятите, който е точно копие на немския закон за занаятите. Много силно повлиян от немския закон за занаятите. Той даде така възможност на занаятчиите да се сдружат, да направят занаятчийски камари, които са регионални занаятчийски камари, т.е. те са учредени по региони. Там да получат признание във вид на майсторско свидетелство. И това майсторско свидетелство им даваше възможност те да упражняват професията си, да си го държат на видно место в да се легитимират с него, да бъдат легитимирани, че не са случайни, да, техните знания и умения, че те не са случайни в занаята, което да им помага пред клиентите да си осъществяват дейността си. Идеята беше много добра и ако бяхме тръгнали в началото ние вървяхме добре по пътя си, имаше голям ентусиазъм, но постепенно занаятчийските камари някакси не успяха да се впишат. И какви беха проблемите? Защо не успяха да се впишат? Събираха членски внос от членовете си и този членски внос поради незнание, поради неумение и поради това, че Националната занаятчийска камара не успя да обучи добре председателите си и да обучи добре органите си, на които на местно ниво работеха, ръководните органи, тия хора не се умяха да действат в подкрепа на членовете си и да направят това, което беше нужно. Какво беше нужно според мен? Беше нужно тия хора да усещат, че регионалните камари стоят зад гърба им, че се опитват да им помагат, като им повишават квалификацията. Че са им от полза. Въпреки, че се сещам и за една мисъл на Екзюпери, мисля, че беше, който, не, може би не на Екзюпери, но на една мисъл такава, която казва, че един човек, нали, успешният човек пита каква ми е ползата от това, а не пита каква ми е ползата от това. Той прави всичко, за да помогне на другите. А той, който не е успешен, той пита каква ми е ползата от това. Ние тръгнахме да питаме каква ще ни бъде ползата от занаятчийските камари, като плащаме членски внос. Ми ползата беше невероятна, защото ние имахме легитимация. Занаятчийската камара на Видин беше най-голямата неправителствена организация в града. Ние имахме над 350 членове, които ние бяхме като най-големия работодател, все едно, защото ние хората заети в занаятите и тогава, а и до сега, заемат значителна част от работещите хора във Видин. И това не са случайни хора, това са едни хора, които са взели бъдещето си в свои ръце и разчитат на ръцете си и на уменията си. Но занаятчийските камари някакси не успяха да ги обединят. 5 години бях председател, правих всичко възможно това нещо да се случи. Но за съжаление пък тогава, когато аз бях председател, се случиха едни скандали в националното ръководство на занаятчийската камара. Тя изпадна в несъстоятелност
Нямаше как да подкрепя регионалните си структури. Ние бяхме изоставени на произвола и с изключителни усилия едва успях да изкарам 5-годишния си мандат до края. В края на мандата ми беше изключително трудно и тогава загубихме офиса си в Речна гара. Но това, че офиса в Речна гара не работи, не означава, че регионалната камера е загинала. Напротив, сега председател ни се казва Митко Младенов. Той е едно амбицирано момче, работи много добре. И голяма част от инициативите, които аз бях започнал през моя мандат, той успява да ги довърши сега. Сега имаме майстори в областта на мартениците, имаме майстори в областта на дърворезбата, имаме часовникари, най-голямата гилдия в момента към занаятчийската камара са фризьорите, нали, имаме много фризьори. Но всички тия хора, местната власт не успя да някакси и тя да овладее занаятчийските камари, и да работи добре с тях. Това беше много важно. И до сега занаятчиите изпитват много големи проблеми. Един от основните проблеми пред занаятчията е как да обучава чираци. Държавата в момента дава пари на бюрата по труда, поставя там, дава пари за някакви програми, за някакви неща. Голямата част, от която някакси се разпиляват. Защото какъв е проблема пред занаятчията? А то е, че аз вземам едно момче да го уча да стане часовникар. Той в началото нищо не може. Докато нищо не може и нищо не произвежда. Но аз няма как да го взема да работи при мене, без да му плащам заплата, без да сключа трудов договор с него. Разбира и така нататък. И той какво? И аз трябва да го дотирам примерно 2 или 3 години да го уча с мои средства, на добра воля, с мой труд, да му плащам и заплата, той нищо да не произвежда и когато вече съм го научил, нищо не се знае какво ще стане с него. Може да напусне, може всичко, каквото иде. И тогава тази инвестиция, която аз правя, е абсолютно безсмислена. Обезмисля се. И аз, мене ме е страх. Така по същия начин ги е страх и всички занаятчии да вземат чираци. По едно време имаше една програма, аз мога повече, тя беше добра за занаятчията, но занаятчията трябваше да обучава двама чираци. Не можем да обучаваме по двама чираци. Нямаме време. В икономическата ситуация в момента принуждава занаятчията да работи повече от 40 часова работна седмица. Неговата работна седмица е 50-60 часа понякога. Той много трябва да работи, за да може в тази икономическа ситуация да бъде добре. И по този начин не му остава много време да обучава дори един чирак какво остава за двама. Държавата призоваваме да преразгледа отношенията си към занаятчийските камари и да даде възможност на занаятчиите наистина да обучават хора. Тогава ще се получи приемственост в услугите. Наши членове бяха хлебарите, наши членове бяха месарите, наши членове бяха хората, които работят в хранителната промишленост по занаятчийски начин. Наши членове бяха автомонтьорите, бяха автотеникиджиите и боеджиите. Сега закона така се усъкати, че останаха в наши членове да бъдат само народните художествени занаяти, където няма как да бъдеш гранчар и да, нали, няма как да правиш опинци и да имаш клиенти. Нали. Това може в някои градове, в Видин, както няма туристически поток, как ще правиш народни носи или нещо друго, гайтанджия ще бъдеш или нещо, няма как. Затова държавата трябва да размисли и да подкрепя живите занаяти. Интересно е решен въпроса във Франция. Аз като председател на занаятчийската камара бях в Париж. В Париж към данъка, който плаща занаятчията патентния данък, е включен и членския внос за занаятчийската камара. И тогава занаятчията задължително е член на камарата. А задължително държавата изисква от занаятчията да си повишава квалификацията и да участва, изисква от занаятчията да участва в обучителните програми на занаятчийските камари, а пък задължава и проверява занаятчийските камари дали организират обучителни курсове за повишаване на квалификацията и за вкарване на новите неща сред занаятчиите. Тая регулация във Франция прави занаятчийските камари доста силни и те имат невероятна такава обществена роля.
Те дори издирват занаятчии с редки занаяти, за да ги приобщават към занаятчийското движение и казват, че по този начин намаляват напрежението върху пазара на труда. Те се грижат за това занаятчията да не фалира на старт. Те казват, че когато занаятчията реши, един човек, когато реши да премине от наемен работник, да стане собственик на да стане свободно работещ занаятчия или собственик на малко занаятчийско предприятие с един-двама заети, той преминава в съвсем различно гражданско качество. Той вече става социално отговорен. Той трябва да познава закона, той трябва да знае какви данъци трябва да плати, той трябва да знае какви осигуровки трябва да плати и така нататък. За съжаление, държавата не се обърна с, не обърна сериозно внимание на занаятчийските камари и по този начин тия хора не знаят какво правят. Много хора практикуват занаяти без да плащат осигуровки. Те наистина издържат семействата си, но те не си плащат осигуровки. Те не са нито социално, нито здравно осигурени. Когато след години цялото това нещо ще се излее и... Не са обществено ангажирани те и това ще се излее. Не са полезни на себе си. Ще останат без пенсии, ще останат здравно неосигурени и това... И за това държавата няма право по този начин да действа. Тя трябва да подкрепя занаятчийските камари по един или друг начин, да разширява техните права и отговорности, да изисква много от тях, но и да прави така, че за един занаятчия да няма начин да започне работа или да продава или да реализира занаятчийски продукт без да е регистриран в занаятчийската камара, за да може занаятчийската камара да му помогне в това му социално качество, да не се губи обществен ресурс. Изказването на председател на Френската камара ми беше много интересно. Той тогава каза така: ние подкрепяме всеки начинаещ занаятчия в началото, за да не фалира. И аз му казвам: а вас какво ви интересува, че някой си ще фалира? Той каза: как? Губи се обществен ресурс. Аз тогава го репликирам и му казвам: какъв обществен ресурс? Това си е неговия ресурс. Той си е загубил парите. Какво обществото го интересува това? И той каза: не, ти грешиш. Общественият ресурс се състои от множество частни ресурси. То няма иначе обществен интерес, ако няма частни ресурси. Така че ние всеки един ресурс загубен, всеки един частен ресурс, всеки един неуспешен старт на един занаятчия е неуспех за обществото, е загуба на обществен ресурс. И много ми се иска занаятчийските камари да бъдат силни, да обучават тия хора, да им казват какво трябва да правят. Опитвах се през цялото време да кажа на фризьорите, които идваха при мен и казваха: искам да си открия фризьорско ателие. И аз тогава като председател на камерата им казвах: колко клиенти имаш? Имаш ли 300 клиенти? Ама не, аз сега започвам. Ама ако нямаш 300 клиенти, ти ще фалираш. Ще си купиш стол, ще си купиш огледала, ще оборудваш фризьорски салон, ще купиш машинка, ще купиш това, всички тия работи и ще се опитваш да набереш клиенти, но ти няма откъде да ги набереш. По-добре работи за някой майстор, набери си клиентела, покажи, че си добра, покажи, че си много добра и като си набереш 300 души, клиентели, редовни, които само при теб ще се постригват, разкрий си тогава собствения салон. Тогава няма да има загуба на обществен ресурс. Това е един малък пример, нали. По принцип, занаятчийските камари имат още много голямо поле за работа и би трябвало да работят. Но настоящия председател, мисля, че е така добре работи, ориентирал се, напипал е нещата и започва така, има един хубав старт и мисля, че ще успее, нали. Добре е да го подкрепим. Разбрах. Но седно стигахме до времето ни изтече. Имам един последен въпрос, като за финал на нашия разговор. Ще ви моля да бъдете по-кратък с 2-3 изречения. Как ви изглежда настоящето и как си представяте обозримото бъдеще на нашия град и край? Да. И от страна на човек в бизнеса, и от позицията ви на президент на Ротари клуб.
Да, отсякъде се чуват гласове, че ние сме най-бедния край на Европа, че ние града пропада, че загива, че населението напуска, че там не знам какво работи стават. Естествено, няма път само напред. Винаги има и кризи. Но аз винаги съм бил оптимист. Аз считам, че всички тия хора, които останаха тук, останаха едни отговорни хора. Едни хора, които работят въпреки всичко. Едни хора, които се опитват по всякакъв начин да защитат себе си, семействата си, бизнеса си, имотите си, земите си. И стремейки се те да оцелеят и да бъдат добре, точно те ще издърпат напред нещата. Точно те ще бъдат двигателя на нашия край да тръгне да се развива и той ще се развива от ден на ден все по-успешно и по-успешно. Аз съм сигурен в това и ще направя всичко възможно, нали, да подкрепям всички тия млади хора, които са амбицирани, да останат тук, да се реализират тук и да направят добри неща и полезни за нашия град и за себе си, разбира се, и за семействата си. Много благодаря за този разговор и до нови срещи. Няма да е последното ви гостуване в това предано. Обещавам ви. Аз също много благодаря за възможността да разкажа за нашия клуб, да разкажа за занаячиите и за нашия клуб, тъй като нашия клуб се нуждае от обществена подкрепа. Нашия клуб се нуждае от това да разберем какви са нуждите на нашата общност. Ако ние по-добре знаем нуждите на нашата общност, по-лесно ще помагаме тази общност да се развие. Много благодаря. Много благодаря още веднъж за това гостуване. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с подредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре от 12.30 часа, както и в неделя от 12 часа, а пълнимо видеозапис ще бъде качен в сайта 44paralel.com. Очаквайте на следващия четвъртък, вечерта малко след 20 часа, когато отново ще се срещнем в ефира на телевизия Видин. Сега ви желая една лека и спокойна вечер.